Dá um torres mais. Greetings from Yav, Undying Pillow. Thank you, boys. Мале, 2 дни се уби за по 20 секунди надолу. Добре, мес пауър, колко време трябва, бе? Айди, айди, Форест, Форест, но, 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 но... Даун, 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 даун. Не, търма, отиди, край, свърши. Рип. Вади навънка, брат, сериозно там. Тази зомбита всичко свършва тук. Направо вади спуката навънка. Той знае как да върти, бе, брат, няма справа. Давай, давай, ама, отвори виж колко тук един лопус, като стане нещо по-става, спокойно. Само един фаре да изпраска. Окей, fire coming. Упс, вулф. Айде, всичко може вече да получи. Who is coming? Динес. Добре, вече мога да получи всичко. Айди пак, птичка с фаер. Мол, мол. Мол. То, е защо ти фаер, бе? Топ, о, дабл бу, стоп хир. Сега ще умра, бе. Армати узад само. О, кондуит, гайс, кондуит! Кондуит, but not here, wait. No, no, we take on the next position, кондуит. Just... Оле, сега ще лагне. Но, карма, pull back, please. Е, не така, бе, бе. Е, за това ви говорих за това. Няма, бе, той няма да умре, бе, готова, бе, брат. Кондуито много играе, той пуска файра, бе, брат. Кондуито. Найс, кондуит, найс, бъде. И... Айде, Файер, умрях. Мале, сините са майката им себа. Найс. Трябва да се преместим след кондуит. Найс, don't worry, buddy, my friend. Go down. Go. After combat. Оп, още един жилт. Ето, ето. Малко по-навън. Тя, докато си има траш, си бием, въобще не гледаме елитите. Докато си има траш, си ги сваляме. Който може да умре, умре. Окей. Cold Wolf. Another Wolf, I pull him. Траш комен кембу. О, как се нализа, къде ни трябва. Кабу! Кабу! Рип! Кенца лайфхир. Най! То си не дойде къде му карах, не? Да, тук е целия, чисто нов. No more trash? Трябва да вземем всички хилити обаче тук. Да, бе, да, но той ги изтрепа, бе, човек. Ма то с такъв траш умират супер лесно. О, тук има много траш, но няма елит. Карма, надясно няма елит, само нагоре вижда ли има. Но то трябва да го взимем и това си малко. Е, кондуито, what's the plan here? Just a moment. After fire? Yeah? Oh, wait, wait, I'm not here. No more elites on the map. Come, Tonis, ела, брат. Watch him, свърши fire. Okay, I'm here. Okay. He's almost dead every pack. Yeah. Focus, ела. Hello. Убихте ли ги? Гледай. Пусни стрима, гледай на мен. Много яко комбо и се правя. Първия мап фел за 18 секунди, за 2.25 бутнах, за 2.22 бутнах Cold Snap, без пилон. Go up,
стримове. Only up, only up. Nice. Make one pull. Here. О, чайник. То се благодари по обидел. Нека цъкне на стримове, всички им пише офлайн, ме. О, чайник, не това е върху. Just kill trash. 10% here. Бен, имаш ли линк към твоя? Так, само не е момента. Значи... Аха, да. Готов. Горе-долу нормално е търп. Е, къв тоя прогрес е? Само горе-долу. Хилут ли си? Давайте, момчета. Какво? Сингъл таргет босс. Ооо, е, найс смап. О! Оп! Пак, скип, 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 скип. Какви сте реклами, бе? I'm stuck. War. Е, пак ми познах стена. I can survive. Окей, okay, good. То бива, бива, ма. 3% човек, 3%. Нищо, аз не трябва много прогрес, само този си взими. Мале, сериозно? О, на колко процент сте в момента, бе? На 80. Много тъп мап. Много тъп мап, човек. Бени. Бени, кнуци, не горе. Горе. You have to move out of this map. Yep. 2%. I don't see 3 seconds. I need. Let's go. Let's go. It's nothing here. Huh? Just keep calling them up. Maybe... Oh, here is good to stay. On the golders. Maybe you can kill the blue from behind. If he caram a... Brink. But he is noob. Нямам с паура, не е минал. Само да е сингъл таргет. Да не е някой с много мобове. Искам бликтер, човек. Ей, толкова слаб, втори път няма бъде. Ей, на всеки файер, човек, има пушина. Пушина 90% от файерите има птички. Не сме на 90%, дайте се махаме от това. Мув, мув. Мув, after fire. After fire, окей, nice. Nice choice. Go. No, no. Let's move, go, go. Yeah? Here? Okay, one trash kill. Кармас отзад ще ги пулна всичко. О, отпред ще ги пулна всичко. Okay. Gold coming. Кармас, stop it. Stop it. Окей, power now, power. Дай какво power. Само да не го забий сега на входа на тук на изхода на тунела, че стане. Да върне. Примести малко. Ооо, next is here, nice. Let's go. Let's move, go, go. Ооо, silver spire. Ооо, супер най-страш. Стоп хир он да ви гин. Сенъв. Но. Ооо, 97, maybe check for pylon. Окей, стоп for little. Какъв карма чек? Yes, нас. Speed, go. Heal, speed. Yes, that's enough fresh here. Okay, good luck boys with the boss, good luck. It's coming, trash, stay here. Аз трябва сме на точките, някакви на 15 секунди съм. Easy beat. 10 секунди съм. Агнидокс, то ще му убие ли? Няма да се убие, брат. Точките смени ли, Антоне? Не, не ги, момент.
готов съм. Той е само вътре 5 минути на бот. Какво мисля, че не трябва го блиндваме? На блайнд. Хайде, обаче сейн. Yeah, take it now. We kill super easy this. No problem. Fuck, he's almost killed. Значи карма тук без сигурно пенетра му оставя, знаеш. Okay, имате ли пилонове? Не, не спи, това е демпи. С блинд тогава, бе. Използвай. Не спи, това. Не спи, кого? Бени, обаче ми трябва това, танка ми трябва от една страна. Мисъл да седиш от една страна, не го да седиш да може да спадам 20%, защото много дълго. Тя играе на 20%. В смисъл отдолу е лапо. По-хубо ще го виждам. А, е това ми трябва. Точно, браво. Е това ми е демиджа. Значи това ми трябва да го правиш на всеки бос, да знаеш. Иначе нямам 20% от пасива. А, е това. Я спри да го блин върся. Че много ми се движи това. Не, рип, някой трябва да ма дигне. Ето рейт от блинда, бе. Имам санк, оп, сега нямам. Имам ще игра без 20% босса. Оп, е, ние имам 5-3 минути още. Ще го убием. Ама по-хубо да се движи, бе, теб много ни се бърка, бе, по-хубо с блинд. Не бе, не бе, аз... Да редюсва демиджа. Да бе, блин, бе, там сега. Аз съм... А... Ей, гледай сега какво става. Това лайтенинг би умира. А, лето му, кого? Поне го вземем, че два фейла за 10 секунди е баси май. Два фейла ли имате? Еми ти един и аз се сега за 18 секунди, знаеш това. Ей, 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 толкова взимат. Почте да става толкова взимат. Не, не, аз се стоя на малко да не. Бобен, газа, газа, газа бъди, кнут, кнут, наааа. Грац, грац. Number one, бич. Number one. Number one barb, I think, yeah. И това много бързо, ми так босовите ги правим салата, човек. 3 минути. Това град. Найс тайм. О, ранг 50, найс. И ви трябва да сте четвърта... Четвърти тим, нещо такова. Таймал Хаунд Ваксо. Найс. Хаос. Бени, видя ли какво ти пиши в чата, бе? Трябваше миналото пичове да е такова. Това е написал първия мап, сръчваш без да бараш. Thank you, Dying. I'm gonna open cow level, don't worry. Да, мамо, изчака 5 минути. Антония, даде ли ти я пове? Само един. На колко процента, бе? О, найс, I need for my gold build, if you know it. Yeah, I open cast, I do 1 or 2 minute ASK, I come in back. What the fuck, see my primo. Nice. Найс. Антоне, какво беше времето, бе? 12 и нещо, много бързо умират босовите. Cold Snap 2.22 ми тек. 2.22 без пилон на Cold Snap. Много е важно птичката, човек. Интересно, никой в клана не писа без остас. Сигурно не, не им излиза може би, не им излиза, те са толкова бъгави, че въобще не са разбрали сигурно.
Ами не, той е в клана, като всеки се идентифицира, примерно на потрирана си град 80-ки, като идентифицираш 20 айтема и той е разминава направо. Пул, крейзи, джерман, пул! Ти, yesterday, Juve, what is doing on Barca? Так, так! Ама ти чай, че миналия път какво им се случи, те да ни играят тото Барса от 3-4 на 0. А, Карма, моля стане да работа. 12:30, о, ми так. Колко време си го убили, бе? С 5 минути имаш ти 10 секунди, нещо такова. И това е с мърдани и с дет.